Аз съм доктор Евгения Пирьова. Аз имам две специалности – вътрешни болести и гастроентерология. Занимавам се с гастроентерология повече от 30 години. Синдромът на дразнимото черво е едно от най-честите хронични функционални нарушения на храносмилателния тракт. Може да засяга цялата храносмилателна система, не само дебелото черво. Според различни статистики, повече от 20% от населението в индустриалните държави страда от него. То представлява значителен процент от всички амбулаторни консултации при лекар-гастроентеролог. Жените са 2 пъти по-склонни да бъдат засегнати от мъжете. Симптомите обикновено се появяват за първи път на възраст между 20 и 30 години, но още в детска възраст може да има еквиваленти на тези оплаквания. Признаците и симптомите включват коремна болка, най-често с спастичен характер, подуване на корема, куркане, промени в ритъма на дефекация. Много от пациентите могат да имат и оплаквания от общ характер – безсъние, отпадналост, тревожност, болки в кръста. Тази комбинация обичайно оказва влияние върху ежедневието на човека, върху качеството на живота му и има дълбоко психологическо въздействие. Диагностиката на синдрома на дразнимото черво е комплексна и включва както снемането на внимателна анамнеза, така и изключването на други симптоми, алармиращи за сериозно заболяване. Лечението включва много фактори, касаещи изграждането на здравословен режим на живот и хранене, определянето и по възможност изключването на преципитиращи фактори от околната среда, както и медикаменти, включително и добилите голяма популярност в последно време пробиотици. Синдромът на дразнимото черво е хронично заболяване, което ще трябва да управлявате в дългосрочен план. Въпреки наличието на лесно достъпна, често противоречива информация, би било разумно диагностиката и лечението да се поверят в ръцете на лекар-гастроентеролог.